Протести на жители от квартал Кършяка в Пловдив стопираха застрояването на единствения голям парк в района. Теренът е частен и вече 2 месеца местните се опитват да склонят общината да откупи парцела от 36 декара. Искаме да подкрепим премиера, понеже виждаме, че той застава зад народа, вижда дори на малкия човек всички нужди. Той идва тук при хората и на подкрепя. Това за мен е нещо, което е много важно. Искам да го видя и да го подкрепя. Премиерът Бойко Борисов гарантира, че паркът няма да бъде застроен. Той поясни, че е възложил на общинските органи да решат проблема с терена. Озеленяване. Зелена площ. Такава каквато е в момента, била е и такава ще бъде. Така че ако някой си е позволил да прави далавера, защото тази приказка да го откупиме сега си реч, вместо да правим околовръстното на Пловдив, да изсипеме тук още едни пари, ето ви паркът, такъв е бил, такъв остава. Зелена площ. Много сме доволни и се надяваме, че ще си получим парка. Доволен съм и според мен той направи необходимото, но тук нататък трябва местната власт, нашия кмет и областния управител, те да се застанат на местото, защото той човек не може да огрее навсякъде. Кметът на района Ралю Ралев беше категоричен, че теренът ще бъде вписан в новия общоустройствен план като зелена площ. То дори и да искаме, сега не може да му дадем строително разрешение, но да, така разбирайте. Така че тук няма предвидено застрояване. От инициативния комитет на протестиращите заявиха, че на мястото на парка не иска да изникне втори небостъргач Златен век и че ще присъстват на предстоящата общинска сесия, за да защитят зелената площ.